Така, хора, сглобихме го криво-ляво, малко е паянтово. Вземи ми парите! Това е рефлектор за климатика. Нали знаете как климатика духа, схващате се, това решава този проблем. Хайде да видим за 10 лева дали наистина ще реши проблема. Така, хора, сглобихме го криво-ляво, малко е паянтово. Поправил го, слагам го, като не знам дали се вижда как климатика ми духа директно в лицето. Това би трябвало да го оправя. Хора, сложил го, вижте как се припира и отваря. Наистина си върши работата, не ти духа право в лицето или главата. Определено има голяма разлика. Можете да си го огънете ето по този начин, което наистина е готино, така отива нагоре всичко. Така че работи! Ами, както сами видяхте, този продукт, като за 10 кинта, определено отива в топа.